началото на пролета Ивана и нейният бенд пътуват към Молдова за среща с бесарабските българи в Тераклия. Грачето е център на българската общност Молдова, а през годините хората тук са успели да съхранят българските традиции и обичаи и да закърмят с тях своите деца. С песните си Ивана принесе България на толкова много километри, а публиката пееше от сърце и даряваше певицата с бурни и нестихващи аплодисменти. Тераклия посреща Ивана. Филм от поредицата «Песен без граници».